И напълно непривично за мене, в момента ви правя предпремиера на най-новите ни изделия, а именно мобилни индустриални терминали с марка STS, които са с вградени скенери, не на кой да е, а на зебра и с супер много и яки консумативи. Значи тия машинки ще имаме над 1000 бройки налични на склад от юни месец нататък, а след около 15-20 дена ще имаме първите около 80-90 броя само при нас с най-бруталното и яко качество, гарантирано от SmartTech Systems. Айде да ви направя един close-up, за да откачите и да видите какво сме направили тук специално за вас и как, както винаги, STS терминалите са с най-брутално качество, на уникална цена, специално за нашите клиенти в България и по света. Айде с мене да ви направя един close-up. Сега по-зашвам да ви показвам машинките една по една. Тази тук е STS69 с голям 6-инчов дисплей, с брутално яка резолюция, с много голяма батерия, 4500 мАч, с по-гопинове, с отварящ се капак, така че да може самия си сменете батерия. И с по-гопиново долу зареждане Type-C, зарядка, баркод скенер на зебра и Android 13. Това нещо идва с много аксесуари, като, например, станция за зареждане. Това е единична станция, също така има и четворни станции, на които ще може да слагате едновременно да зареждате до 4 терминала. Сега това е с 4 ГБ RAM, 64 ГБ ROM, NFC си има в него и е с Android. Коя версия според вас? Android 13. Индустриален мобилен терминал с вграден баркод скенер с Android 13. Няма друг такъв на българския пазар. Търсете, но ви гарантирам, че няма да намерите. Така, освен с докинг станция за зареждане, за този терминал имаме един такъв кълъв, който го прави още малко по-индустриален и корав за работа, на който има и такова страпче, на което могат да се сложат ръчички. Така, продължаваме нататък с шукарите. Освен всичките тия хубавини, имаме и ето този пистолет, с който може да сканирате в режим пистолет. И още по-якото нещо тук. Вътре в пистолета имаме батерия. Сега ще ви я покажа. Така. Имаме батерия, която е 5000 мАч. Виждате ли просто? 4500 тук, плюс 5000 мАч в пистолета. Това е просто тотална бруталия, разбирате ли? По този начин това устройство на практика му давате двоен живот, двойно по-дълъг живот и работа, непрекъсната работа във вашите складове, магазини и каквото още да го съседите. Така, показваме следващия модел. STS62 HHT. HHT означава Handheld терминал. Тук имаме терминал, който е малко по-компактен и също така има. Виждате ли какво има? QWERTY физическа клавиатура. Това е за места, където хората работят с ръкавици или пък има и други положения, които се изискват физическа клавиатура да има на терминала. Така че това нещо е с физическа клавиатура. И отново скенера мога да го пуснете от централния бутон, имате отляво или отдясно, може да си пуснете скенера за левичар, за десничар. IP67 са и двете устройства. Даже сега ще апплайдем и за IP68, мисля, че ще минем тестовете, сертификатите за тях. Отново по-гопинове тук, NFC четец отзад, камера, самите девайси са супер респонсив, тъч има много добър дисплей, има много добър. Android е 13-та версия, разбирате не. Няма други такива девайси с 13-та версия. Android, корави яки издържат на бой, на студ или на какво ли още не. Това нещо също има док станция, като тук док станцията има възможност да зарежда едновременно терминал плюс допълнителна батерия за терминала. Това е STS62 HHT, което означава Handheld терминал. И също така този Handheld терминал има пистолет и съответно тук, сега ще ви покажа, като махнете това страпче и като си отключите капака и като го отворите, тук е батерията и на двата терминала батериите са несменяеми. Това нещо сега си го асемблирате по този начин.
троп, затваряте си го и вече имате пистолет. Виждате ли? Така че това е предпремиерата на STS мобилни терминали STS-69 HHT Handheld терминал и STS-62 HHT Handheld терминал. Брутални извънземни устройства с марката STS, мили хора. Обичам ви, отивам да почивам, защото Малдивите ме чакат. А вие просто знам, че нямате търпение това нещо вече да се появи на българския пазар в големи количества до краят на месец март. Ще имаме първите наличности, а от юни месец нататък може да разчитате в обеми от над 1000 бройки за тези две устройства. И така, скъпи приятели, това беше всичко от мен за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, да чукнете камбанката, палче нагоре, споделяйте клиповете ни и искрено ви благодаря за вашата подкрепа.